Несебър познавах рибар с белек от нощ на страната. На хората беше другар, на песните беше приятел. А имаше песен една, по-детски бе влюбен в нея и молеше за тишина, щом чуе, че нейде я пеят. Година за миг отлетя. Пак слезнах на стария пристан, посрещнат от белията, погален от погледи чисти. И в тиха несебърска нощ запитах, къде е рибаря, побратим, побелик от нож на моята амфора стара. Но всеки мълчеше смутен, говореше само морето. При мен е рибарят, при мен, с белега стар на лицето. Проплакаха чайки нощта и ровът опари гърлата и някой полека запя рибарската песен позната.